Ами не смятате ли, че това ще пречи на семейния бюджет да давате пари за алкохол? Парите за алкохол ги давам на един път. Днеска даже си сложих празничната тениска. Защото повода просто си струва. Сваляй гащите! Здрасти, брат! В аферата на фалшивите новини, аз съм на мнение, че ние трябва да се придържаме към истинските извори на ценна информация. Брат, само да споделя, че останаха малко бройки от тениската I want you for Чефо Army. Аз все пак ви желая в армията на Чефо. Ако пожелаете така пък да ме подкрепите по някакъв начин, може да си вземете една тениска и да ходите така с нея навсякъде, където ви видят очите. Както ако харесвате и безсмислените ми лигави, може да ме подкрепите в сайта Patreon, където вие може да внесете сума близка до вашето сърце. Всичко, което правя за вас е безплатно. Сайта Patreon е като една шапчица. Аз съм като един уличен артист. Къде се изживяваш ти, бе? Чакай малко. Благодаря ви все пак предварително. Линкове има долу в описанието. Попаднах на един специфичен YouTube канал със специфичен YouTube гледаемост. И преди да си кажете, о, ма това са поредните господари на Прованса, не! Лъжете се! Котел Нюс представлява една истински различна гледна точка. През годините медията се е доказала с буквално милиони гледания в YouTube. Николинка не участвам в България, 3,2 милиона. Те глоба два пъти мислях, аз кога да напев, затвора ли да влизам? Не участвам в България, не участвам, лична карта нямам. Меле и побой на игрите в Ябланово, 1 милион гледания. Роми и маняри от котел 870 000 гледания, брат. Това и аз не го мога. Е, виж как се вади хляб. С труд и пот. Той Бангова сол ли ти го завеща? Ами Бангова сол не дам от дядо ми. Така, котел такъв какъвто не го познавате. Тъмната страна на котел. Котелов Underground. Част от последните новости в котеловото YouTube пространство е Киро Байчев с профилактичен цяр срещу забележете. Чама вируса, човек! Котленска рецепта срещу чалма вирус. Къде си кокезе? Къде си кокезе ко? Къде си кокезе ко? Бат Киро тука се е дезинфекцирал и дегизирал като истински приятелски настроен талибан. Ай давай рецептата. Сутрин 100 грама ракия с кафе. На обед 200 грама ракийца с яденето, обаче с месче. Вечер 300 грама лягаш и вече не знаеш, ще се будиш ли, няма ли на здраве. 600 грама на ден, това си е котленски детокс. Хубаво ми става като си пина. Бай Киро, голям глас тая диета, бе. Дай така едно поне 250 грама така за следобедна закуска. Ти между обед и вечер, какво ще правиш? Ще та фане боля за ма на 36 март. Много си здрав. Добре. Това сега за коя болест е превентивно? У нас не е в Китай, къде си? Не знам, бе. Треперя, бум, падате, айде, женки на дотрапост. Защо пише 68 на червена престилка, остава загадка. Не разбираме и защо Киро е хванал сопа, с която ден си. С този касетофон даже ми напомня леко на old school рапър, даже бих казал така като цвят на кожата, с тези сажни много му лежи. Киро, ти тази чалма заради този новия вирус ли я носиш? Завол, няма да фана. Закълни се във деца във всичко. Женки на дотрапост. Докарва го, бе, докарва го просто. Да си жив и здрав до година, да се встретим. Оставяме Бай Киро, при когото положението е... Женки на дотрапост. И продължаваме с нашия тур из дебрите на Котел Нюс. Къде ви Камилата? Камилата не можа ми да изим. Къде остана? Остана на пустината. На пустината? Да. Нека да видим как празнуваха Трифон Зарезан тази година в село Падарево, защо аз пак усещам спирт във въздуха, не знам. Чисто просто дойдах на гости и гледам България като става работа. Не става ли работа за става, България? Да. Много по-хубаво. Много ми допада факта, хора, че празникът на винарите е посрещнат радушно дори от собствениците на английски футболни отбори. Тук се правим ние, приятелю! Женкела до трапост! Бъди спокоен! Значи няма ли вино, няма живот, така ли? Няма, да. Верите на тези хора не тече кръв, така ли? Не. Какво има? Ми, по тялото си. Само вино и ракия си. Права ракия, права вино и не пие. Преобладава. Да. Един типичен крайно фанатизиран арабин, който спазва дословно повелите на Корана. Водата не ни трябва. Водата само за къпене. Какво има с това горе? Антифриз. Да, антифриз е. Да може да не замръзва човек. Автомобилите си как карат? Опират ли въобще до тях? Така, с... Вилото,
ракицата до тях и карат. Ама много яко! А блъскащи колички правят ли си? Или само се сдържат с гонки? Аз просто си представям някой местен, зажаднял за спирт, звъни на 112, идва каручката с арабина, до там си. Зареждат се и тъй се карат. Ма на нас някак... Така, не ни е смешно нещо. Село Падарево, приятели, каручката дори е старата версия на бърза помощ. Младите в селото се обслужват по нов и модерен начин. Тя даже си има инсталация с цяла лоза, бе, пич. Всичко отдо. Аз разбирам, че адреналинът трябва да се вдига по някакъв начин, обаче като се нафиркате и дори да ги карате тия с 5 км в час, пак може да стане нещо, бе, човек. Да си жив и здрав до година, да се встретим. Тук вече навлизаме в същинските новини. Репортерът, монтажист, оператор, режисьор, сценарист, продуцент и скриптър на продукцията на Котел Нюс сега ще ни запознае с българската версия на възобновяемите източници на енергия. Това произвежда палети. Чакай да ти покажа като това и... Палети. Магаре произвежда палети от лозови пръчки. Шок! Бомба! Извънредно! 18+! Първо в господари.com! Аз мисля, че какви ли не глупости се говорят в новините. По принцип, нищо чудно и това да влезе също в централна емисия на водеща телевизия. Давай, брат, покажи палетите сега да сме максимално реалистични. При поточната линия, че почва да произвежда. Не замръзават въздуха, не замръзават въздуха. Кадрът, в който хвана екскрементите, а магарето просто според мен трябва да влезе в учебниците по журналистика. На какво прилича това нещо? На мен още ми е любопитно за родните възобновяеми източници на енергия, затова нека чуем. Това е уникална система за производство на пелети. Да. Рециклира лозови пръчки. Да, лозови пръчки са, са много икономични и много чисти. И ако си мислите, че в село Падарево някой се шегува, лъжите си. Чуйте нататък. Добре, че ни помогна американците да дадат един хеликоптер да го докараме. Точно си помислих, че до тук сме сериозни. Откъде идва магарето? От Англия. Американци с хеликоптер пренасят магаре от Англия. Да. Може. Добре, сега това как ще го пакетираш? Аз ще горят. Сега ще покажа. Не, само не ги пали, молете, не мога да гледам. Не мога повече. Да, да видим се. Каква е технологията? Ще го запалим, бе. Ще го горят, бе. Затова много трудно вземаме патента. Патента и той американски. До края на епизода репортера на Котел Нюс не си губи времето и намира нов собственик на английски футболен отбор. Ти Аллах Акбар викаше? Викам! Както го и улавя в крачка, грабеш с пълни шепи български обичаи. Приятели, това е от Котел Нюс. Очевидно медията има афинитет към хора, които очевидно консумират, така че пък ако си прекарвате добре на българското Черноморие и сте в състояние на... Женкела до трапост! Извикайте ги, за да отразят вашите подвизи, за да си направят малко съдържание за YouTube канала и да не забравяме, че... Водата само за къпи. Консумирайте с удоволствие, мярка и не ползвайте дори такива превозни средства пили. Не си струва. Ако станахте откровени фенове на Котел Нюс, цъкнете един сабскрайб за канала Чефо за още повече ревюта и издълбините на българския YouTube. Аз съм Чефо, това е каналът ми Чефо, моят труд винаги ще бъде за вашия кеф. Мерси. Всеки ден пия сутрин и обед. Аз и вечер. И вечер.